Дами и господа, представям ви моите нови приятели от Ракито, които раздават целата газ. Случайно ги срещнахме тук и реших да им покажа днеска сиво какво направихме по трасето. Кажете нещо за вас, накратко, как се казвате? Велислав. Димитър. От кога карате? Аз карам сериозно от по-миналата година. Браво, супер, а ти? Толкова някъде сериозно. Чудесно. Аре да даваме газ. Хайде. Ето тук започва пътечката. Има един много приятен друг. Успяхме да изчистим голяма част от нея. Има много разклонения. И е супер забавна. Казваме и мексиканската. Уу!